Мисля да ще шмугна ето тук, в банята му. О, не, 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 яш гума! Нека се поклоним на Тигана. Това е една много здрава бананова обелка по принцип. Ще тякам в къщата! Дами и господа, здравейте и добре дошли обратно в поредният епизод на Hello Neighbor. Точно така, предния епизод стигнахме до ето тук. И между другото, играта има нова функция. Веднага, когато излезем, прогресът ни автоматично се запаметява. Тоест всички предмети, които имаме, позицията на която сме, изобщо всичко се запаметява. Няма нужда като предната алфа, когато излезеш от самата игра, да минаваш всичко наново, което е супер. Но, днес имаме една бойна задача, а именно да претърсим кухнята на ето този гад с камаса, ето там, който тук ще влезе и отиваш точно там, нали? Мамка ти! Та, какво е това? Тъси ми ръцете с фенера, сериозно. Seems legit. Да. Мене, нека вземем един кашон, да дойдем ето тук и да вандалстваме малко, ще му щупим прозореца като начало. Ако успея да хвърля нещо до там, добре, ако му чупя прозорец с бананова обелка, това е една много здрава бананова обелка по принцип, но... Да! Какво е това? Това... А, ето го тиганът, изгубеният тиган. Явно се е върнал от небесата. Паднал от стратосферата обратно, ето тук при нас. Нека се поклоним на тигана. Добре, съм ти много благодарен. О, what? Той изчезна на някъде. Какво търсиш, what? Мене ли търси? Добре, прибра се някъде. Holy shit! Какво поделите? Та, изглежда, че... Става нещо. Може би търси мен, може би... Прави нещо скамазно, не зная. Но ето ме тук! Штойн! И просто ме игнора. Добре. Знаете ли какво? Аз ще се възползвам от това и ще дойда ето тук, за да разгледам къщата отблизо. Та, търсим ключката за начало. От тук има фенер, по принцип. И ганен съсед, който тук що ме лови. Но... Ха... Ясно защо не мога да го взема. Мамка му! Добре, нека хвърлям тези буковици, които за сега няма да са ни нужни. Нека оставим само ключа и бинокъл в нас. И естествено да дойдем тук на същото място да скраднем самия фенер. Видим какво друго има. Ле-ле-ле-ле. То между другото, веднага се усеща, не знам, мисля, че тази алфа ще е най-трудната алфа до сега. В смисъл, make sense, да. От алфа на алфа тази игра става все по-трудна. Та, нека му струшим прозореца отново ето тук и да влезем, за да видим какво имаме. Ето тук имаме дистанционно, ха-ха-ха, скранах ти дистанционното с камаз, Донен. А, не. Добре, малка, не успях. Не ми се получи с камазния план, на момента мога да му сменям програмите и така. Штойн! Штойн! Явно не става нищо. Това е безполезна вещ, поредната безполезна вещ в тази игра. Та, нека вземем 100 отново и съжалявам, пич, но отново ще ти щупя прозореца. Мамка му, дори това не успя да направя, какво подявалите? Нека вземем поне един кол за буклук. С него ще си помогнем да направим едно тази скамазия. Между другото, това е ново. Предния път не го забелязах, защото един психопат ме гонеше от... Ето тук, е този психопат скамаз. Това не го забелязах. Какво подявате е това? О-о. Явно не иска и да разберем какво е това. Добре, скамазията е пълна, нека се скраднем някакъв предмет от ето тук. Примерно да пробваме колко здрава е тази обелка. Мамка, аз съм имал кош. Нищо, обелката е по-важна. Нека вземем от тази обелка, без това да ни види, надявам се. И смятално му претършувам къщата отново. Та, може би ако вляза ето тук... Маши ли шкафове от ето тази страна? Унази врата, доколкото знам, е заключена. О, не! Не! Ха, слънце пече. Скамазът е на лице. Та, къде по дяволите трябва да търся проклетия ключ? Предполагам, ето тук някъде. Добре, бе, защо постоянно той е зад някой ъгъл? Не мога да разбера само това. В смисъл, тази алфа ще е адски трудна при всички положения и от хващане на хващане, естествено, тя става все по-трудна. Аха, ето ги причинителите на тази цялата скамазия. Вау.
Та бяха три камери една до друга. Но мисля, че е време да щупим и другата камера. С камазна камера. Айде, щуин! Или пък, защо пък да не му спра тока? Ха. Сега ще ти спра тока с камаздолен. Ще направим и така. И щуинг. И после щуинг. Айде. И сега влизам да си камазя колкото искам. Или пък не. О, май успя да се скрия. Между другото това... Уау! То влетя буквално вътре. Да, пуснал ли си тока? Мисля, че не. О, не, не си е пуснал тока. Това значи, че няма камери. Но пък има съсед, който стои винаги естествено на входната си врата. Между другото... Долен скамазникс. Добре. Да, този път ще се пробвам да проникна от ето тук през това малко там. Окей, този път ще се пробвам да проникна от ето това скамазно прозорче ето тук. То там си прескача оградите, верандите, отива отзад. Аз през това време ще се шмугна. Ще направим така. Штоинг. И... Добре бе, откъде бе? Защо подявалите? Вау. Да мисля, че този сейв вече е безполезен като цяло. По-добре да почне самата игра отново, защото виждате всички камери и работи. Тоест към аз в момента си е пуснал тока. Това е нещо ново. Добре, нека му спрем тока отново. И аз пробвам да влезем ето тук примерно. Можем ли? О да, успяхме. Найс. Вече сме в къщата му, която между другото е заключена. Поне с тази врата. Тази обаче не е... Оу, шит! Не, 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 бягай! Точно прозореца ме хвана. Добре, мисля, че този сейф наистина вече е безполезен. Какво друго може да направим? Нека да експлорнем самата къща набързо, да претичаме през нея, защото честно казвам някакво друго направим. Може би ако влезем ето тук и да видим какво имаме тук вътре. Та, още от самото начало имаме 8-бит. Ну дали? Тук горе на самия рафт има ли нещо интересно? Има фенер, който ми да взема. Ле-ле-ле-ле, това е много силно, не исках да правя това. Ле-ле-ле-ле-ле. Добре. Тихо, спокойно. Мисля, че не ни усети. Добре, в това чекмедже може ли да има нещо? Не, няма нищо. Мамка му. Добре, ето готова с камаз. Не-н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 е
Да, беше изненадан, че буквално на 2 метра пред теб аз се шмугна шкафът, който ти беше пред очите. Играта е много реалистична по принцип. Това са... Не да му хвърлям нудали тук в къща. Да го бейтнем е така, штойнк. Баунси, баунси нудъл с отскачащите нудали. Добре. Това е нещо ново, някаква кофа. Тежка кофня. Имаме тук, имаме гума. Нека му скраднем гумата. И... Яш гума! Добре, то... Къде е стилска мас? Все още не ни усети добре, дайте бягаме насам. Бързо, бързо, бързо. Штоинг! Никой не може да ме хване. Окей, отново сме ето тук. Може би да... Може да съм изпуснал нещо. Примерно зад някоя картина да има някаква скамазия или нещо от сорта. Тук това чекмедже също така не го проверих. Ле, по-малко шум, вдигай. Шансът той да ни залови в момента е твърде висок. Добре, моля да отворя шиваното чекмедже по някакъв начин. Без да се затвори. Да, и тук нямаме нищо. Добре. В такъв случай мисля, че ще е добре да продължим ето тук нагоре. Заедам дали има нещо по стените. Та в момента търся някакъв ключ, който да отключи едно от всичките тези неща. Този червеният ключ не стана за нищо, което е малко тъжно. Но съм сигурен, че някъде в самата къща ще има поне още един ключ. С който да отключим някакъв от всичките тези врати. Та към момента не съм открил нищо специално, има само някакви книги навсякъде. Може ли това да е нещо ново? Преди не съм виждал книги в играта, честно казвам, но поне така наредени. Това може да е нещо ново. Може да се крия в някой кашон въпросният ключ, кой знае. Между другото, ако той е скамаз го няма,
Мисля да ще шмугна ето тук, примерно, в банята му. О, не, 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 не! Добре, тук стана нещо. Това беше капан, нали? Ще тякам в къщата! Понеже моята е заключена! Добре, представете ли сега? Влиза. Извинявай, акъм ти... Да, акъм ти в туалет. Да, тази алфа е просто невъзможна. Честно казвам, не виждам как ще превъртя това нещо. Сигурен съм, че има нещо тайно, нещо скрито. Може би онзи грамофон, който открихме там в задния му двор. Който... What? Той се намира точно там. Възможно ли е това да е част от мистерията? Не зная. Може ключа да се крие в някои от останалите дворове. Пълно възможно. Но, това ще разберем в следващия епизод. Та, не можем да намерим нито един ключ, което е малко тъжно, но... Дами и господа, това ми е да бъде всичко от днешния епизод на Hello Neighbor. Надявам се той да ви е харесал. Ако е така, знаете какво направите, преплеснете лайк бутона, също така не забравяйте да се абонирате. И за вашите цени следващия път. Чао!